12. Пазете и подобрявайте обкръжаващата ви среда. Поддържайте добър външен вид. Тъй като не им се налага да се гледат по цял ден в огледалото, на някои хора понякога не им идва на ум, че те са част от общата картина и общия външен вид на останалите. Има хора, които не осъзнават, че биват оценявани от другите според външността си. Докато дрехите могат да бъдат скъпи, то не е толкова трудно да се снабдим с сапун и други тоалетни принадлежности за полагане грижа към себе си. Понякога е трудно да открием начините за поддръжка на външния си вид, но пък можем да си ги изградим сами. В едно нецивилизовано или деградирало общество би могло дори да е модерно да изглеждаш грозно. Всъщност, това е признак за липсата на самоуважение. Когато работи, човек може да се изцапа. Но това не означава, че не трябва да се почисти. Например, някои европейски и английски работници поддържат изискан външен вид, дори когато работят. За отбелязване е, че някои от най-добрите атлети изглеждат добре, дори когато се обливат в пот. Обкръжението на човек, обезобразено от немърливи хора, може да оказва неуловимо депресиращо въздействие върху духа на човек. Насърчавайте хората около вас да поддържат добър външен вид, като им правите комплименти, когато изглеждат добре, а ако не е така, любезно им помагайте да се справят с проблемите си. Това би подобрило както тяхното самочувствие, така и техния дух.